Да, доста добре ми се получи. В принцип, аз имам големи мигли, но си сложих спирала. Добре, дошли във втора част от задължането ми. Да. Само ще намеря уникален мотив, който си... Имаме такъв глас, който ни е свършил буквално хора. Само в четката използваме последните му капки. И от тук. И от тук. Ние сега ще вземем от магазина същия. Ако също не знам да са останали. Така след го. Тук ми трябва едно огледалце. Така. Добре, ставам. Така, сега си слагам от този. Последните му капки, които не искам да свършвам никога. Така. Последните капки. Реално е и за това. Вижте колко хубаво прави устни. Ето. Сега ще се сложа малко от този гланц. Честито завършване. Как се казваше? Завръщане на нас. Да. Чао, чао, това беше всичко от мен. Надявам се да харесахте видеото и да.